Знаете ли кои 3 продукта спрях да употребявам? Моето лице е чисто, храносмилането работи добре и се чувствам добре в кондиция. Това е бялата захар. Бялата захар е химически продукт, произведен в предприятие и няма нищо общо с натуралната захар, тръстиковата захар. Какво причинява тя? Спадове и повишаване на настроението, заличава колагена в тялото, води до обреви и акне. Затова е добре да се замени с тръстикова захар, която съдържа магнезий и желязо. Вторият продукт това е химическото брашно, бялото брашно, което е произведено в фабрики. Добре е да се замени с фермерско брашно, което, както нашите баби и дядовци са употребявали едно време, това е добре за нашата храносмилателна система. Другото брашно създава лепкавост, създава едно дъвка, която се залепя за нашия корем и създава газове, подуване и лошо храносмилане. Третия продукт е бялата сол. Химическата бяла сол, от нея може да ни побелее косата. Ние може да се състарим бързо. Повдига кръвното, високо кръвно е признак за консумиране на много химическа сол. Хубавата сол обикновено е пълна с минерали и е лепкава. Тя залепва побуркана бързо. По това може да се познае от химическата сол, която често употребяваме като готварска сол, но тя не е истинска. Това е химически продукт. Бъдете с мен за повече съвети.